Полицията разследва смъртта на 27-годишен русенец, който в събота падна от 7-ми етаж на хотел в центъра на Русе. Сигнал за инцидента е бил подаден около 17:30 от охранител. Знае се, че мъжът е бил гост на хотела. Тялото му обаче било намерено от страната на терасите, до които достъп има само от коридорите във високата сграда. Чух жестоко изплющяване. Помислих, че има някакво земетресение или нещо от фасадата на сградата пада. И в един момент видях, че тези кабели, които са горе, смисъл всеки един кабел, поне които са висящи, са проводени с туманени жици, които да придържат. Та той е проженирал върху този кабел, отхвърлил се и затова траекторията е толкова невъзможна. Смисъл, иначе трябваше да падне върху тези кули. Това е жестоко, просто аз ума ми не го побира. Полицията разследва случая, като все още не е ясно дали става дума за самоубийство или нещастен случай.